Здравейте, приятели! Вие сте с гласът на вярата, гласът на църква Еклесия. Това е място, където звучат истински свидетелства за Божията любов, сила и вярност. Ние сме Десислава и Мартин Манчеви и с огромна радост ви представяме първи епизод от нашата нова поредица Бог ме намери. Поредицата Бог ме намери ще ви срещне с хора, които са били изгубени, отчаяни или без надежда, но точно в този момент Бог е влязъл в живота им, истинно и реално. Днес сме заедно с семейство, което премина през буря, но намери мир. Това са Людмил и Румяна и техният син Филип. Ще си говорим за болест, страх и болка, но и за изцеление, надежда и нов живот, даден не от хора, а от Бог. Ние казваме тати. Здравейте, аз съм Людмил. Здравейте, аз съм Румяна и това са нашите две деца, Филип и Ивайло. Въпросите ни към вас днес: какъв беше вашият живот преди вярата? Ходихте ли на църква? Бяхте ли вярващи? Как гледахте на темата за вярата като цяло? Ами като цяло живеехме спокойно, трудехме се, бяхме трудолюбиви, трудехме се, имахме всичко. Относно вярата, не посещавахме църква редовно. Вярвали сме, винаги сме вярвали, сме се обръщали към Бог, знаели сме, че има Бог, винаги в трудни моменти и сме се обръщали към Бог, когато е трябвало да се молим за нещо да постигнем или нещо да се молим за децата, винаги сме го правили. И като цяло живеехме спокойно. Решихме един ден с моята съпруга да поговорихме си и решихме да дойдем тук в Германия. Имаме близки тук, искахме да дойдем да пробваме тук в Германия, мислихме за по-добро бъдеще. И така стана. Решихме да дойдем, вече купихме си билети и се свързаха с нас едни приятели. Приятели, които ме помолиха нещо, което няма да забравя. Тогава логото на църквата, която посещаваме, трябваше да ги донесем ние от България за Германия. Това лого, просто аз го приех не само да го донеса, да го пазя като очите си, така го приех още от самото начало. Логото, по принцип, за да го запаза, беше ме страх да не се счупи нещо или да стане някакво нараняване на самото дърво. Исках да го увия с нещо, да го предпаза от удари, тъй като знаеме всички как в самолетите подхвърлят нещата ни и нямаше с какво. И просто тогава погледнах на моето дете, на Филип, якето и реших да му взема неговото яке и за да увия логото, за да го запаза. И по принцип така стана. По принцип по това време беше много трудно трябваше да имаме покана или да имаме работа, за да можем да дойдем, за да нямаме проблеми по граници и така нататък. Тогава искам да кажа, че с това лого аз вярвах, защото никъде няма да ни спрат и нямаше никъде да ни направят проблеми и така беше. Ние просто вървехме навсякъде и ни се отваряше пътя навсякъде. През коя година всъщност се случва това? Ами... 20-та? 20-та, да, точно така. Добре. 2020 година. Аз преди това дойдех, че трябваше да си оговоря нещата естествено, но аз реших да тръгна директно с семейството си и казах, нали, че първо аз трябва да отида да оговоря работа и да си оговоря и квартира, тъй като не може, нали, човек знаете как е, трябва да е сигурно за да тръгне с семейството си така. Дойдех аз и намерих квартира, намерих си работа и се върнах за тях. Дойдехме тук след това нещо, дойдехме в Германия и тръгнах на работа, всичко вървеше както трябва, всичко вървеше по план, както ние си бехме планували. И общо взето беше всичко идеално.
Един ден По време на COVID ли беше, когато Точно дойдохте, то затова са ви Малко. изпитали. Да, точно за това искаха да имаш адрес, за да влезеш в Германия. Да, тогава точно беха забранили Адрес на по регистрация. COVID, когато точно беше, беха забранили толкова много по границите да има Движения. движение, да. И докато един ден ние си седехме и детето ни нещо се разболя, грип беше, мисля, че, или гнойна ли ангина беше. Яде сладолед, заболя го гърло, там започнаха нещата, оттам той изтина. И не му минаваше. То е съвсем нормално Да, детско разболяване. да. Да. И не му минаваше. Ходихме тук на доктор, вече имахме доктор, слава на Бог. И ние разбираме, че той изстива всъщност, разболя се от нормална истинка, от гърло, истина и започваме да го водим по лекари. И тук вече е началото на вашето изпитание. Да, точно така. Слава на Бог, тогава той имаше личен лекар вече в Германия. Водим го на доктор, изписват му сиропче. Някакви лекарства за нормална настинка, обаче на детето не му минава. Отиваме втори път, пак нищо не правят сериозно докторите. Трети път вече отиваме и искаме изследвания да му се направят, защото в продължение на дълго време той пие лекарства и не му минава. Много трудно се съгласиха да му вземат кръв и да погледнат да видят какво е. Когато се взимат кръвта същия ден, ни казват, приберете се в къщи. Ние се прибираме в къщи, моя мъж тръгва на работа, той работеше нощно време и аз съм сама с детето в нас. И звънят докторите и казват много спешно, веднага трябва да дойдете в болницата. Ние отиваме и аз не разбирам езика, с нас бяха едни наши близки. Те ми казват, вървете в еди си коя клиника, имаме подозрения за левкемия и вървете спешно. Отиваме в клиниката и те ни приемат веднага, настаняват ни в стая, като бърза помощ. Не нали стая където да лежи, а бърза помощ беше това. И ни казват болестта каква е. Казват, вашето дете има левкемия. Как прие тази диагноза? Какво точно в този момент си почувствала? Първо не исках да повярвам. Просто не можех да повярвам, че моето дете Че ми се случва? Да, че ми се случва това, че тази сериозна болест. Бях сама, той беше на работа. Не можех да повярвам. Не можех. В този момент чувствата са... Чувствата са много силни, бушува емоция, започват сълзи, не знаеш как да реагираш, детето плаче, защото е в болница, искат да му слагат абокади и не знаеш на къде да се обърнеш, просто не знаеш какво да направиш. Само плачеш и не можеш да направиш нищо, а те искат да му слагат абокади и да започват с лекарствата. А ти, Людмил, през това време, докато тя... Аз бях тръгнал на работа с камиона, тъй като наша роднина беше с нея да я закара до това. Аз стигнах до посредата на пътя, докъдето трябваше да отида и ми се обадиха по телефона, докато аз очаквах и се чудех какво става, нали, с изследванията. И ми звъни телефона, аз дигам и ми казаха, не знам докъде си стигнал с камиона, ама е добре да се прибираш и да дойдеш. Докторите казаха, защото детето трябва да постъпи в болница и трябва да се прибираш. След като ми каза това нещо, аз разбрах, защото е станало нещо сериозно. И така направих първата отбивка, която беше, ги видях и обадих се на шефа и му казах какво се случва, защото аз трябваше да се прибирам. И директно след като се пребрах, си запалих колата и отидох точно в болницата, където след като ми съобщиха това нещо, аз не можех да повярвам. Трудно беше много, защото всички плачехме и просто трябваше да бъда аз по-силния. И просто трябваше да се държа
по-здраво стъпил на земята и така по принцип бях много разстроен и ясно знаех, защото трябва да бъда аз най-силния, за да оцелееме и трябва да се обърнем към Бог. Тук идва момента вашата среща с Бог. Кога започнахте да търсите Бог? Ами след като получихме тази диагноза, тъй като съпругата ми трябваше да остане в болницата с детето, едни наши близки, едни наши приятели, братя и сестри в Бога, те ми казаха за църква Еклисия и аз реших да дойда и да потърся Бог тук и да предам нуждата си, да разкажа в църквата, да разкажа за това нещо, за да можем всички заедно да се молим за детето ми, защото знаех, че само единствено, само точно така може да направим победа и да имаме победа. И тук в църквата е била вашата първа среща с християни? Да, аз като дойдех лично защото аз дойдех сам, като дойдех в църквата, просто усетих много голямо помазание тук, защото аз влезнах и започнах да пея песните, аз влизам за първи път и се чувствах, все едно съм си в къщи, в нас, спокоен. Слава на Бога. И започнах, казах им нуждата, която имаме да се молим за детето ми. И тогава усетих голяма подкрепа от братя и сестри тук. Всички заедно се борихме и слава на Бога, имахме голяма победа. Слава на Бога, Бог наистина ни прави повече от победители. Как преминахте през лечението? Как Бог се откриваше в това време? Беше много трудно по време и на лечението, тъй като започна лечението, ме махнаха от работа. Не знам, може би моят шеф разбра, защото аз няма да съм редовен, защото аз трябва да бъда и в болницата, трябва да бъда и на работа, тъй като аз трябваше да работя. Искам само да кажа на всички, защото детето, ако нямаше осигуровките и аз не работех, аз трябваше да плащам от 12 до 13 хиляди евро на седмица за самото лечение, което му се прави за една седмица. Да. Слава на Бога, че си имал работа. Да, слава на Бога. И точно се взех тогава в ръце и търсех работа. Намерих работа, в която ми обещаваха много добри условия ми дадоха. Обаче разбрах, защото човека, който ще ми бъде шеф, ще бъде мароканец. Докато благодаря на Бог за това, когато става нещо на въпрос за някаква измама или нещо нечестиво, аз го усещам това нещо. Благодаря на Бог за това. И просто оставих на заден план това нещо и казах на моя роднина, защото той беше с мене, нека ще му дадем отговор по-късно, сега трябва да се прибираме, защото трябва да отивам в болницата, при детето и при съпругата ми. И така и стана. Докато тръгнах и пътувах до болницата с автомобила ми, естествено мислен и огрижен за това, където става, каквото се случва с мен и с семейството ми звъни моя роднина и ми казва, този, който ти дава работа, този човек, иска да знае отговорът ти, защото има и друг човек, който иска тази работа. И трябва да дадем някакъв отговор. И аз му казах, добре, нека само да стигна до болницата, да спра колата, защото в момента шофирам и не мога да говоря. Ще ти дам отговор после. Братя и сестри, аз след затварянето веднага на моя роднина, чух силно глас, откровен глас и силен, който ми каза, ти си тук в Германия да работиш на немец, а не на който и да е.
Затова тази работа не ти трябва, имам нещо по-добро за тебе. И аз веднага естествено се обадих на моя близък и му казах, кажи на човека, че няма да стане и няма да тръгна на тази работа, не искам. Отидох при тех и може би след около 3-4 дена ми се обажда човек, който ми казва, че се търси работа и има една фирма, че се търси работа на едно определено място. Отидох там да си пуща молба и не закъсня това нещо и ми се обадиха да тръгна на работа. Слава на Бог, намерих си работа, тъй като разказахме всичко абсолютно на шефа ми, какви са ми нуждите и какво се случва с семейството ми. Той се съгласи, слава на Бог, той се съгласи да работя, нали, на смени и да се съобразява кога моето дете има час за там, за лечението и кога мога да отсъствам. Ако отсъствам, примерно и трябва да съм първа смяна, а отсъствам, може да ме смени с друга смяна, влизаше ми в положение човека, за да бъда и при тях, за да бъда и на работа. Бог си е подредил нещата да са в твоя полза през цялото време. През цялото време, през цялото лечение, Бог беше с нас. Не е било лесно всичкият този дълъг път, който сте извървяли. И тук е момент аз да попитам като майка и като човек. Имахте ли момент, в който бихте се отказали? Момент, в който просто е така, дори за момент мисъл да ви е минала и да кажете няма смисъл, Не. Бог не е с нас, да дойде съмнение. Не, просто нямаше как да се откажем, защото ние виждахме всеки ден, че лечението на детето вървеше добре. Бог подреждаше нещата. Тогава беше коронавирус и той не се разболяваше от други болести, от други нормални истинки, от коронавирус, а той в самата му болест вървеше по план на докторите. Самото му лечение го лекуваха както трябва, правилно. И просто нямаше как да се откажем, Бог беше с нас. Тоест, Филип по време на лечението моментално е дал добри резултати. Да. И какви бяха реакциите на докторите? Ами реакциите на докторите, те останаха учудени, защото всичко върви по план и всичко става по-бързо. Самото лечение на детето трябваше да протече много по-бавно, но те виждаха резултатите по-добри и по-добри и лечението стана за по-кратко време. Казваш, че се очудиха. Очудиха се, да. Това ли е момента, в който вие разбрахте, че се случва чудо във вашия живот? Ами и това, и малко преди това, защото, пак казвам, самото му лечение вървеше по план, всичко беше начертано от Бог. Просто ние преди това не бяхме го видяли, не бяхме осъзнали Бог как ни подреди нещата, да дойдем в Германия, да имаме здравни осигуровки, да разберем, че той е болен, да му се подредят нещата. Но когато видяхме, че и докторите се чудеха, и ние тогава казахме, Бог е с нас, Бог ни обича. Слава на Бога. Да, слава на Бог. Значи Бог беше помислил абсолютно за всичко. Бог беше помислил дори за това да имам аз автомобил. Знаете, че тук в Германия без автомобил няма как. Да. Аз си бех в самото начало, тъй като знаех, че тук е трудно с български номера да шофираш, винаги ти правят полицаите проблеми. И аз си оставих автомобила в България. Бог беше направил така, че аз да си отида до България, така направихме с нея и решихме, да си докарам автомобила и да става каквото и ще. Никой не ми правеше проблеми за това, че карам с български номера в началото тук. Така че Бог беше помислил и за автомобила, който примерно на мен ми беше много нужно, за да хода при тех, за да се прибирам да съм и на работа и да пътувам едно постоянно. Не съм изпитвал, слава на Бог, винаги съм усещал подкрепата му, защото не сме изпитвали никаква трудност през този труден период. Той ни улесняваше и той ни предвиждаше, тъй като ние не можехме да мислим трезво, той ни държеше изправени и ни водеше в правия път.
Какво се случи с Филип по време на лечението? Каква беше реакцията на лекарите, след като вече симптомите на левкемия почнаха да изчезват? Ами всичките започнаха да се радваха се на детето, започнаха да се чудат. Дори една от докторите, защото те искаха да му махнат абоката, през който му вкарваха лекарствата. И те искаха да го махнат вече, тъй като всичко върви както трябва и не се нуждае детето от толкова лекарства. Обаче една от докторките каза, защо бързате? Не се знае. Защо бързате да правите това нещо, да махате абоката, да не се налага да го слагате пак. И те казаха, не, няма да се налага, всичко е наред с детето. Слава на Бог, наистина беше така, всичко е както трябва и затова детето толкова бързо му махнаха и абокат и всичко се разви както трябва. И тук е моментът, знаете, че това е наистина чудо от Господа. Да. Стояли сте във вяра непрекъснато, това е наистина много силно. Чудото беше също, когато самите доктори имат срок, в който върви лечението. Обаче той винаги даваше позитивни резултати, винаги беше добре и резултатите на Филип вървяха много добре и за кратък срок, на който бяха сложили докторите, казаха, вече можем да пуснем Филип да се прибира вкъщи. Това беше месец и половина. Ние не сме излизали от болницата. Месец и половина. Чакахме с нетърпение в деня, в който ще се прибереме вкъщи. Тогава много се зарадвахме всички, благодарихме на Бог и до ден днешен му благодарим, че е с нас, че ни помага, че сме живи и здрави. Слава Богу. И така, след това докторите също много ни зарадваха, когато трябваше да кажат, че му свалят абоката. Абоката, който му слагаха лекарствата и може да се прибира вкъщи и ще ходи на определено време, всеки месец. Първоначално бяхме всеки месец, той да посещава болницата и да му взимат кръвче от пръста. За контрол. Да, за контролен преглед. Просто следяха го. Да. И слава на Бог, всичко вървеше както трябва. Сега в момента, той след първия месец започна на 3 месеца да ходи на такъв контролен преглед. След това казаха, че на 6 месеца и най-накрая ще бъде на година един път. Слава на Бог, ние за сега сме на 6 месеца, всичко е както трябва с детето. Изследванията са много добри, казват докторите, всички се радваме за това, слава на Бог. И аз вярвам, че няма да има никакъв проблем, просто самото те си ни казаха докторите, че самото лечение така си процедира, че трябва да ходи на контролен преглед. Колко дълъг е този период? Мисля, че до 15 годишен трябва да го следят. Трябва до 15 да бъде следен до 15 годишен. Вярваме за неговата победа. Да. Той вече е победител. Ние сме вече родители. Появата на малкия и... Да, всъщност той се роди точно в този... Бог ни го дари в такъв труден момент. Но ние сме благодарни на Бог, че ни е дарил с тези две прекрасни момчета. И благодаря на Бог, че беше с нас през цялата ми бременност. Аз 9 месеца бях в болницата, постоянно с големия си син. Минах много изпитания. Бог беше с мен в болницата. Аз раждам днес и оставам малкия вкъщи и на другия ден съм в другата болница с големия син. Нямах възможност да отида на женски доктор, на гинеколог, да ме прегледа, за да не го кърма, защото аз трябваше да го кърма и нямаше как да съм с него да го кърма. Трябваше да съм в болницата. И Бог направи така, че в самата болница имаше българка сестра. Тя дойде при мен, аз изподелих проблема ми и тя каза спокойно, сега ще оправим нещата. И ми записа час
в до тази нашата клиника, в следващата сграда има родилно. Записа ми час, отидох, прегледаха ма хората и ми дадоха хапчета за спиране на кърмата. Бог беше с мен в болницата, в къщи, навсякъде. Помагаше на цялото ми семейство, на децата ми. И слава на Бог. Тук е момента пак да прославиме Бога, защото докторите, които се занимаваха, нали, с Филип, и тя не беше тогава, нали, не беше родил, беше още с малкия. Казаха, защото е много опасно за облъчване на детето. Точно така. И казваха ми постоянно, ти не трябва да си тук. Да. Ти си бременна, ти не трябва да си тук. И казаха, че не е добре за бебето. Не е добре за бебето, но слава на Бог. Благодарим на Бога за това. Той е жив и здрав и много добре. Здрав, няма му нищо. И така, всичко беше по план на Бога. Тогава, колкото си спомняме, също така си претърпяла и загуба. Той е близък. Да, значи Филип вече си беше вкъщи, ходеше от време на време на прегледи. Малкият беше на 9-10 месеца. На 10 месеца. Малък беше, нямаше годинка и майка ми почина. Тя живееше в България и аз трябваше да си отида сама. Оставам децата и пътувам за България да изпратя майка си. Наистина беше много трудно. Просто на самото летище аз не знаех къде се намирам, не знаех къде отивам, не знаех... но Бог ме водеше. Бог ме водеше как съм се качила на самолета, въобще не си спомням, но Бог беше с мен, водеше ме и беше с мен навсякъде. Значи ти си била, по-точно вашето семейство е било непрестанна буря в Галилейско езеро, да. в лодка, която трябвало да се обърне всеки момент, но в същия момент Господ е бил постоянно с вас. Това е голямо свидетелство за всички нас. Да. Това е бури, които сте преминали заедно, не сте се отказали и до последно, което това може само да ни покаже наличието на много вяра. И това е окуражаващо не само за нас тук, но и за хората, които ще го гледат това след това. Аз вярвам, че това ще послужи много силно в нечий живот, тъй като ние хората винаги, изпадайки в трудности, си казваме къде е Бог сега, що не го няма и така нататък, но Той винаги с нас и вие това го демонстрирате чрез вашия живот, което това е наистина уникално свидетелство за насърчение на някой, който може би в момента се намира във вашето положение. Аз бих попитал следващия въпрос. Как след това се промени вашият живот в Христос? Какво вече означава вярата всъщност за вас? Как виждате вече нещата в църковния живот, така нататък, християнски живот? Ние осъзнахме вече, след като получихме тази победа, ние знаехме, че всичко е от Бог и тъй като го знаем, това няма как да го не осъзнаваш. Утвърдяваш си вярата и знаеш, че има на кого да разчиташ, знаеш, че когато имаш трудности, каквито и ще да са препятствия, знаеш към кого да се обърнеш. Всичко е да не се отказваш от Бог, всичко води към това да не се отказваш от Бог, да го търсиш. Станали сме по-търсещи Бога. Дори аз се радвам с това нещо и благодаря на Бог, защото точно Филип никога не е си легнал вечер и да заспива преди да си каже молитвата. Преди хранене също. И аз благодаря на Бог за това, че детето ми върви в правия път. И трябва да е както Бог иска. Нали така? Yes. Аз искам нещо да допълня. Сигурна съм, че
някой ще гледа това видео, някой, който е във вашето положение. За съжаление, времето не ни стигна, минахте през много трудни неща и вие казахте една капка от цялото това огромно море, през което сте минали. Да. Какво бихте казали на хората във вашето положение или на някой, който е в трудна ситуация? Да не спират да се борят. Никога не спирате да се борите. Трябва да имате вяра в Бог, да вярвате, че Бог е с вас винаги и навсякъде. Където и да сте, Бог е с вас. Бог ще ви помага, Бог ви обича. Бог дава изпитания, за да може ние да ги устояваме. Трябва да седим твърдо във вярата си и да продължаваме да се молим и да искаме това да се борим. Искам да кажа на всички за това, че не трябва да си губят вярата към Бог, да знаят, че има на кого да разчитат и да знаят, че има един, който винаги иска да помогне. Той чака само да извикате към него и да протегнете ръка към него. Той само това чака от вас. Той ще се намеси в живота ви и ще обнови живота ви, както направи така с нас. Филип, ти искаш ли да кажеш нещо, което би споделил? Имаш ли какво да кажеш? Да, благодаря, че Господ ми е изцелил семейството и мене. Слава на Бога! Историята, която чухме днес, не е просто за едно изцелено дете. Това е история за едно изцелено семейство, за едно ново начало, което само Бог може да даде. Той е Бог, който те намира. Бог, който не закъснява. Бог, който променя. Ние вярваме в това и ще продължим да споделяме истини, които вдъхновяват. Това беше първият епизод от поредицата Бог ме намери. Част от гласът на вярата. Гласът на църква Еклесия. До нови срещи! Бъдете благословени и не забравяйте, Бог ви търси. Днес може да бъде денят, в който Той ще намери теб.